Така, Йоли и Поли, понеже още не мога да ви различа, въпреки че ви познавам от детската градина, ще ви пусна едно и също видео и на двата отговора. Значи, двечките, много сте сладички, супер много ви обичам, някакви мънички сте, много ме радвате. Нормално да са по-малко от тебе. Мънички говоря, не всички. Точно да. Добре, да. Ти си миньонче, така че ти си никакъв нормално. Да. Не честно съм. Тихо бе! Това общо взето смисъл, сладки сте, умни сте, предполагам, и много ми е трудно да ви различа. Да. Кажете от лиците ни бере си освен не от лиците. Глупости. Те го говориха това. Добре сложете си по една табелка, поне да знаем кои сте. Или пак си напишете тук на ръката Йоли. Поли, да. Така де, Поли. Точно. Добре, както и да е. Това е общо взето смисъл. Да. Добре, няма значение. Нали, какво друго? Много обичам да ви гушкам. И обичам кога сте с различни цветове фанелки, защото ми е по-лесно да ви запомня. Когато сте с бялата и с синята фанелка. И имате някакъв супер готиния стил. Супер много ви се кефя. Да. Това общо взето не ме бутай. Не виждам се разправиш. Нищо. Това общо взето няма какво друго. Добре, айде. Кришно стига. Добре, това е. Айде, чао, обичам ви много. Може да ме разбира.